Пръв мигна. Печеля, така да знаеш. 1 час издържах. Или това беше блендата на камерата. Какво мигна там? Кой си ти и защо ме безпокоиш? Задай си въпроса. За или против жените на ръководни постове? Вижте какво. Писна ми да отговарям на един и същи въпрос. Да, жените заслужават да бъдат поставени на ръководни постове. С каквото се захванат, им се получава. Всички са съгласни, например, че са лоши шофьори. Нали? Те не знаят какво се случва около тях, но пък правят много по-малко катастрофи от мъжете. Но стига съм давал толкова вяли примери. Да не изпадаме в общи приказки. Защо жените са подходящи за лидери? Сега ще говорим за нещо много по-конкретно. А именно за тази млада хубавица Жана Д.Арк. Чуйте! На 17 години Жана Дарк обръща хода на 100-годишната война в полза на Франция. Тя е получавала религиозни видения, които е призовавали да спаси страната. Според някои учени, възможни диагнози за виденията на Жана Дарк са епилепсия, мигрена, туберкулоза и шизофрения. Ето, чухте ли, видяхте ли? Жана Дарк е била тинейджърка, шизофреничка. Хептен нищо не е разбирала, обаче обърнала 100-годишната война. Днес може ли това да се случи? Някоя 17-годишна да обърне 100-годишен старец? Няма да ти изгорят наклада, но ще получиш добро наследство. Да продължаваме. Ще ви дам пример с още една емблематична жена, която също не е знаела какво се е случва около нея, но е била изключително подходяща за ръководител, за лидер. Това е Елизабет I. Цели 44 години е била английска кралица в една от най-великите епохи на страната. Тя не се е оженила, че даже е умряла и девствена. Ама заспо, много си глупава. Може ли да властваш толкова години без да знаеш за какво си на този свят? Голям лидер, ама заспа. Ами тази Мари Кюри, какво Мари Кюри? Тя по същия начин открила цели 2 нови радиоактивни елемента, а именно радия и полония. Като казах радия Аполония, миналата година бях с ради на Аполония. Всички си мислят, че е станало след редица експерименти. Нищо подобно. Тя ги открива, докато е бъркала светляш. И за финал да погледнем една модерна, успяла жена на ръководен, отговорен пост. Юлия Тимошенко. Че тя има баница на главата. Вижте. Виж какво бе? Ало, паричарка, може ли да си премиер на Украйна с баница на главата? Не може. Сложи поне тиквеник на тиквата си. Сложи кюфте на главата. Много по-престижно е. Да ви питам за финал нещо. Жълтите певета пред парламента. Те са ни подарък от Австро-Унгария. Изключително ценни. Да, обаче се чупят, рушат се. И ето идва тук въпросът ми. Не може ли да ги заменим с кремирани китайци, пресовани във форма на жълто паве? Пак ще издържа повече без да мигнах. Махай се. Бразе да губе.